поверил като удар твоя Георги Варбалса на место до време. Linger between the words to say the words you remember. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all. Топката в по-освободената зона. Георги Варбанов.
Аз не знам към Данил Полонски ще изпълнение от Ковальов, все пак Георги Върбанов се справи. Иван Тасев получава. А могат и да са още по-спокойни, спокойни, ако фените се умеят да изтекат. Знаят, че накипат точки от... Обаче влиза в наказателното поле Едуардо Конде с ключова...